И какво става, хора, аз съм Красин Пара, днеска сме в EnderGod.pvp. Това е първи епизод за сървъра, защото сървъра беше пуснат преди 1-2 седмици. Аз сега научих, т.е. научил съм по-рано да имам сега ще имам ревюто, защото нямах много време. Колава изнясна, защото съм пуснал GT 500 в момента играя. И в момента май съм точно с 60 FPS. Да, стои на 60 FPS. Та, значи, като напишете вота и виждат няколко линка, които може да лесните върху тях и да вотнете. Тук също има цели голкрейтове. Ето я етемите. Съм бутон се отварят, но той имате нерки. Ето го спомнят стария спомнят, може би всички го знаят от вас. Има 4 изхода, има Ender Chest. Така, аз вече имам дори 20 дъпа. С това дъпа може да купите ранг на Lord Дъпа Shop. Нека преминем към Lord Pretty Lord Bomb се първият. Извинявам се, защото се чува малко тихичко, но в момента не мога да съм много добре. Това е Lord Bonus. Така, ето го Lord Bonus. Има 3 джъмпа, които може да минете и накрая има награда. Мисля, че джъмповите се рескат, не знам точно дали кога се рескат на кой ден или на седмица, но все пак се рескат джъмповете. Също така има и евенти в събота и неделя от 7 часа. Така, това е Lord Дъпа Shop. Ето ги ранкуйте, Donator плюс, ако това според вас не пише отгоре EnderGod, не го гледайте, това е сървъра, там те са направили просто табелката да се го едитнали от самия плагин. Тук е ранка Donator плюс и колко поинта ви трябват. Поинтите може да видите на видео, като ще да баланси. Аз имам 20 поинт. Мисля да си купя EnderGod плюс или стана YouTube да ви права има. Така, ето го и това Lord Дъпа Shop. Има мозък пъти аксата и егове и неща. Lord Drop Party. Ако се чуете защо сега вървях така, просто сега в момента от GT 500, примерно като съм автор да вървя и после като го пусна продължавам да вървя. Ето в момента да ви понява така почва. Това е Lord Drop Party. Сега че пак се върна. Lord Enchant. Не знам, що е така, но на 60 FPS съм и пак нещо ми бълват по извърването от GT 500. Редно съм си клипа, дори на 60 FPS да ми снима, пък се снимам с 70 понякога. Това е направена от тако е направена от някакъв от Videocraft, забравихме името, за да сме по-чест, мисля, че. Не знам, не казвам. Така, това е Lord Enchant, там вътре Enchant, това е Lord Prepare, има XP табелки, тези ларп ще ги пусна, вече ви показах. Тоест, после на като тук пише ларп, ще ви изгледам такива ларпове, но няма да ги гледам, защото вече ги видях. От тук се влиза и ето го Enchant-а. Така, Lord XP го показах сега Fishing. На Lord Fishing се провеждат евенти от 7 часа, т.е. само сниковете мисля, че. Дори има един сник според мен. Винаги има. Да, има. Така. Ето го и сникът. Да. Това е сникът. Lord Food. Това е Lord Fishing, няма бърка се. Това е Lord Food, има 4 кабинки за храна. Lord Help. Ето го. Само да кажа, че на Lord Help има български правила и английски правила. Ето ги там са български, там английските. Вие си ги прочетете IP в описанието, версията 1.8. Сега пак е Faction, дори на таба в момента ще колко човека сме. Да не пише колко човека сме, има теленче имат на хората изгледат. И пише IP-то. Така, това е Nether, стария Nether, Lord Border е 20к на 20к. Сега в момента следва Lord PvP. Значи 20к означава едновременно 20к на тази посока и на тази посока 20к. Това е Lord PvP, който е нов Lord. Ето
така изглежда. Дали пише много готино отгоре нещо. Ender God пише му сърна. Някакъв някъде сървър. Оп, много забивате. Warp Repair го показах. Warp Shop да покажем. Така, това е Warp Shop. Има 4 кабинки. Така. И Warp Trade. Така, това шопа може да си купувате. Горните табелки са мисля, че Buy, долните табелки са Sell, да е. Warp Trade стария има общо 8 кабинки, там 2, 2, 2 и 2. 2, 4, 6, 8. За трейда снимайте их, дайте каквито са готови за така, че става като обикновено да може да пратите их да ги бани или да върняйте, не знам. Тогава хората почват клипът. Дя се харесал версията 1.8, сървъра Pack Infection. Нови мисля, че има нови час хелпери, ютубъри, модератори и хелпери няма. Мисля, че сървъра. Админи не знам кои точно бяха. Олнарица Коро, Готъм Низета и Зайобеги. Да, точно клипът, надявам се харесал, ай в описанието и на тап листа го виждате и до следващия клип. Чао! Само забравя да добавя, че има вод парти, което и вод парти, като стана 100 вота, ви дава един определен чест във вашия инвентар и примерно като TNT го фащате и го слагате на земята. Ето го слагате десен бутон, на земята го слагате и сигурно ви, че като го отворите, то ще ви даде някакъв айтъм. Като го сложите на земята, то вече ви дава определен айтъм или ви дава пари и така нататък. Да, точно клипът, чао!